питаш. А какво правиш, когато някой ти каже, обичам те? Вярваш му. Защо? Ще разбереш, когато някой ти каже, обичам те. Защо мислиш, че не са ми казвали? Ами той конкретния не ти го е казвал. Аз кога съм го срещала? Ще го срещнеш, когато залеза и изгрева се след в едно. Как така? Ще разбереш, когато някой ти каже, обичам те. А какво правиш, когато някой те попита, обичаш ли ме? Абсолютно нищо. Защо? Защото ако го обичаш, той ще знае. И няма нужда да те пита. А защо всички все повтарят на другия, обичам те? Защото не са сигурни в себе си. В какво не са сигурни? В любовта си. А какво става, когато любовта свърши? Нищичко. Защо? Защото тя никога не свършва. А защо всички се развеждат? Ха, любовта и брака нямат нищо общо. Ти всички отговори ли знаеш? О, не, разбира се, че не. А как ми отговаряш? С голямо желание. Знаеш ли какво? Да. Обичам те. Знам.